Нашата седма среща Ивелин Милев от Спортен клуб Аркангел. Отграден шампион на държавните първенства по ММА. Почти фраза с телефона. Нас ли? Да. Да, не. Ни, шоки, страта на Мерцин мина. Без телефона. Аре, Ивелине. Давай, Ивелина. Аре, ще влизаме в клетката. Митко. Аре, Митко! Хайде за Еленино! На село така ги учат. По-силно. Но то са и са. Сега трепери. Да. Арево! Матка, запалим! Арево!
Какво смешно? Ще видите какво е. Прат. Мини още един път. Май се вижте ми кое бъде на сега. Дай го! Тя така прави, бе. Нищо има. Колко е сладка? Всички са толкова сладки. Ужас. Ще повърна. Ще ги пратя по месеца, да знаеш. Петро. Не ми работи. Пребаса. Браво, Ивко! Браво, Ивко! И победител с 3-0 в синия тъгъл Ивелин Минев.